За втори път в своята история и за първи път в историята на Балканска баскетболна лига Галил Гилбоян става шампион. Честито! Уважаеми дами и господа, Галил Гилбоян, новият стар шампион на Еврохол Балканска баскетболна лига. Моля всички гости да остават по своите места, за да подготвим отборите за официалното награждаване и връчването на медалите. Ще помоля отбора на Левски, който взима сребърните медали, да застане от дясната ми страна, отбора на Рилски да застане от лявата ми страна, а отбора на Галил Гилбоян може да се нареди тук в центъра. Още веднъж отбора на Рилски да застават в моята лява страна. Галил, please come in the center.